paciencia, tranquilidad y además quiero que estés presente en nuestra alegría. Gracias, papá. En el nombre de Jesús hemos orado. Amén. Здравейте, казвам на всички братя, сестри и приятели на истината, добре дошли на нашето тържество. Нека в началото, преди да започне тържествената част, да пееме посочената песен на таблото, за да хвалиме нашия Спасител. Да поканим Божието присъствие с една молитва. Небесни Боже, застанали пред Теб, ето го народ ти, който е дошъл наистина заедно да участва в това тържество, в тази радост, която ще изпита църквата. Но знам, че в този момент се радва и цялото небе. Всички небесни ангели пеят, радва се и Отец, радва се Твоето триединство, защото Татко, още три душички ще предадат живот си в ръцете и ще бъдат записани имената в книгата на живота. Моля те тази вечер да присъстваш в църквата с цялото с небесно воинство, да благословиш Боже всички и Татко, примера, който ще дадат Емилия, Вала и Марио да го последват много, за да предадат живот си в ръцете ти. Амен. Помни Боже това кръщение да бъде последвано от много други и народът ти докато все още има благодат да те приеме в живота си за Спасител. Очаквам Боже ти да ръководиш всичко и да благословиш Боже. Но... Estamos muy contentos de estar aquí en la iglesia. Estamos muy contentos de estar aquí en la iglesia. ¿Sí? ¿Te oí? Creo que sí. Sí. Estamos muy contentos de estar aquí en la iglesia. Много се радвам, че сте тук заедно отново в църквата. Y hoy vamos a hablar sobre amor. И алегрия. И сега ще говорим върху любовта и върху радостта. Hoy vamos a definir la vida del hombre. Ще видим живота на човека. Tres etapas, tres personas que se bautizan. Три етапа и трима души, които ще се кръстят. Le pido a Mario que se ponga aquí en el medio con nosotros. Нека Марио се справи да стане тук с нас. Le pido a su esposa que se ponga a su lado. Si vos vais a bautizar. Вие сте личностите, които ще се кръстите. Así que tenemos que aprender esta tarde unas cuantas cosas buenas sobre Dios. И този следобед искам да разберем някои неща, които са много добри от Божия страна. Lo primero es que el Dios
ama a todo el pecador. На първо място е, че Бог обича всички грешници. No importa el pasado que tenemos cada uno de nosotros. И Бог не го интересува миналото на всеки един от нас. Así que vamos a decir algo sobre los tres. Затова ще кажа по нещо и за тримата. Aunque nunca vamos a entrar en detalles. Но никога няма да влезем в подробности. Pues el bautismo, кръщението, una vida nueva. И казва, искам да започна от сега нататък един нов живот. Quiero que sepan un detalle. Искам да погледнем в детайли. Todo santo tiene un pasado. Всички светци може би са имали минало. Valentina tiene un pasado. Валентина има своето минало. Mario tiene un pasado. Марио също има своето минало. Emilia tiene un pasado. Емилия също има своето минало. Pero solamente cuando estamos con Cristo, но когато сме с Исус, tenemos esta oportunidad de empezar una vida nueva. Имаме тази възможност да започнем един нов живот. La merecen. Как ви се вижда? No, porque Emilia es una pecadora. Всички са грешници. Mario la merece, no, porque Mario es un pecador. Както и Емилия, така и Марио, така и Валентина са грешници. Tampoco Valentina se la merece, porque son pecadores. Entonces, ¿qué hace la diferencia? Каква е разликата, обаче? La diferencia la hace el amor de Dios. Самата разлика е представена в Божията любов. Vamos a abrir en un pasaje de la Biblia, en un capítulo de la Biblia. Ще отворим една история библейска, donde veremos tres categorías de personas, където може да погледнем три вида хора, que se han perdido y cada uno de nos, de ellos pues quieren regresar. Които са изгубени, но всеки един от тях иска да се завърне. Cristo cuando estuvo en la tierra nos habló sobre este tipo de personas. Когато беше Исус на земята, говореше точно върху тези три вида хора. En este mundo, в този свят, más de uno nos parecemos a las ovejas. И може би повече от всеки един от нас приличаме на агънцата. Las ovejas tiene vista muy mala. Самите агънца или овце имат много добър, много лош поглед, pero tienen un buen oído. Но имат много добър слух. Зрението им е сляпо, може би слабо. Cuando una oveja se pierde, когато една овца се изгуби, empieza a gritar. Тя започва да блее силно, pero no sé volver a casa. Почва да блее силно и казва, изгубена съм, но не може сама да се върне у дома. Puede ser que aquí en la sala haya personas que no sepan volver a Dios. Може би тази вечер в църквата има хора, които също са изгубени и не знаят как да се върнат при Бога. Quiero que sepan que aquí es el lugar donde se pueden encontrar con Dios. И трябва да знаете, че това е единственото място, където може да намерите Бог. La oveja es encontrada por el pastor. Защото една овца може да бъде намерена от своя пастор. El pastor se acerca a la oveja. Защото пастора се приближава до овцата. Y le dice, ven conmigo. И казва, ела с мен. En este momento, в този момент, aparece algo que solamente pertenece a Dios. В този момент се случва нещо, което е само като приоритет на Бога. Coge la oveja, взима изгубената овца, la pone sobre los hombros, поставя я на раменеци, y dice, te llevaré a casa. И казва, ще те отведа у дома. No importa nuestro pasado. Вижте, Бог не го интересува нашето минало. Puede ser que hayamos hecho mucho mal, mucho daño en la vida. Може би в живота, в нашето минало сме имали много лоши моменти и сме причинили много зло на някой. Pero Dios, но Бог nos recibe. Бог ни приема такива. En esta tarde descubriremos a la segunda categoría de pecadores. Тоест, това ще погледнем втора категория от хората като грешници. Estos también son gente que se han perdido. Това също са хора изгубени. Nos dice la Biblia, и Библията казва, en el mismo capítulo de Lucas 15, в същата глава в 15 на Лука, que una mujer ha perdido 10 monedas. Една жена е изгубила 10 монети. La moneda está en el suelo. Всички монети са били на земята.
La moneda sabe que se ha perdido? Монетите знаят ли, че са изгубени? No. Не. Así que muchos de nosotros vamos por la vida y decimos, oye, no sé si es para tanto. Много от нас може би сме точно като тази монета. Не знаем, че сме изгубени. Por eso necesitamos de gente, de hombres y mujeres de Dios. Затова са необходими на нас хора Божии, мъже и жени. Que nos hable sobre la Biblia. Които да ни говорят за Библията. Que nos presente el carácter de Dios. Да ни представят Божия характер. Que nos diga que somos pecadores. Да ни покажат, че ние сме грешници. Y que en nuestro corazón pueda abrirse y que pueda decir, yo necesito del amor de Dios. За да може нашите сърца да се отворят и да кажем всеки от нас, на нас ни е необходим Бог. Así que las monedas estaban en el suelo. Тогава монетите са били на земята. Si vas por la vida y no sabes cómo volver al Padre, ако вървиш в този живот и не знаеш как да се върнеш при твоя баща, si vas por la vida y no sabes volver a Dios, ако вървиш в живота и не знаеш как да се върнеш при Бог, la iglesia es el lugar donde podemos encontrarnos con Dios. Църквата е единственото място, където може да намерим Бога. Pero la Biblia nos dice que hay una tercera categoría de personas. Но Библията казва, че има и трета класа хора. Y la Biblia nos dice que un padre tenía dos hijos. Библията казва, че един баща е имал двама синове. Uno más guapo que otro. Един е бил може би по-красив от другия. Pero el joven, но младият, más listo, бил е може би по-умен, dice, papi, yo no quiero esperar a que tú te mueras para que me des a mí la herencia. И казал, татко, няма да чакам твоята смърт, за да мога да получа част от наследството ти. Así que ahora mismo quiero la pasta. Виж, сега е момента да получа наследството си. A mí me das todo el dinero. Дай ми това, което ми се полага. Porque yo me quiero ir en la vida. Защото аз искам да отида да си живея живота. Para vivir con chicas, con cosas. Да живея начина, по който аз искам. Porque quiero disfrutar de la vida. Искам да си живея, да се радвам на живота. Y el chico joven и младият мъж си отишъл от дома. Solo que no le va bien en la vida. Само че живота му не е тръгнал по начина, по който той е мислил. Quiero que sepan que cada persona que se aleja de Dios, трябва да знаете, че всеки един човек, който се отдалечава от Бога, no es feliz. Не е щастлив. Solamente las personas que hacen un pacto con Dios, само хора, които наистина сключват завет с Бога, solamente las personas que dedican su vida a Dios, само хора, които представят живота си в ръцете на Бога, están alegres por dentro y por fuera, могат да бъдат щастливи и външно и вътрешно. Así que en este momento el chico disfruta de la vida. Момчето започва да си живее живота, както se той иска. Se pone a beber, se pone a estar con chicas, se pone a estar con mucha gente. Започва да има много приятели, приятелки, да пие, да гуляе. Solamente que el dinero termina, se agota. Само че дошъл момент, в който парите свършили. Hasta ahora tenía alrededor de él muchos amigos. Имал около себе си много приятели. Pero cuando se termina el dinero, но когато свършиха парите, también terminan los amigos. Свършиха и приятелите. Y uno se ve como. И? Solo. Тогава останал сам. ¿Qué voy a hacer? Какво да прави? Oye, si hasta ahora te he dado dinero, por favor, ¿no puedes echarme una mano? Тогава се обърна към своите приятели и им каза, вижте, до сега аз ви давах пари, сега може да им помогнете? Pero los amigos no se acuerdan. Del dinero que se han gastado. За съжаление, неговите приятели не си спомняли момента, когато той харчил парите си по тях. Се ве син каса. Останал без дом. Се ве син динеро. Останал без пари. Се ве син, син нада. Останал без нищо. И de repente dice, tengo que trabajar. И си казал, дойде момента, когато трябва да работя. ¿Qué va a encontrar como trabajo? Какво мога да намеря като работа? Lo más bajo. Най-ниско платената работа. Para un hebreo, най-нищожната унизителна работа. Trabajar y cuidar de los cerdos era lo más bajo. Да бъда пастир на прасетата, на свинете. Solamente que el dueño de los cerdos, само че собственика на самите свине на старото, le dice, му е казал, que no comas la comida de los cerdos. Забранявам ти да се храниш дори от храната на свинете. La comida es solamente para los cerdos. Защото тя е за свинете, не за теб.
A ti no me interesa lo que vas a hacer. Не ме интересува твоя живот и твоят начин на хранене. Así que deja de un lado la comida. Остави храната на свинете настрани. Y tú ponte a trabajar. И ти започни да работиш. En este momento. В този момент. Algo en el corazón del chico. В сърцето на момчето се събудило. Съвестта проговорила. De dónde vengo yo? Откъде идвам аз? Tengo un padre. Имам баща. Tengo una casa. Имам дом. Tengo comida. Имам храна. Tengo gente que trabaja para mí. Имам хора, които работят за мен. Y yo por qué estoy aquí? И аз защо се намирам в такова състояние окаяно? Estoy aquí porque yo he elegido mal en la vida. Аз съм в това състояние, защото аз сам съм избрал да бъда по този начин, да живея по този начин. Así que la tercera persona, la tercera categoría de personas de esta tarde. Третата класа хора този следобед. Son personas que se han alejado de Dios. Хора, които са се отдалечили от Бога. Se dan cuenta de que son perdidas. Да разбират в един момент, че са изгубени. Y en este momento dicen, quiero volver a Dios. И в този момент си казват, искам да се върна при Бог. Puede ser que esta sea la historia de los tres. Може би това са историята и на тримата, които седят отпред. Olvidará Dios que se ha gastado el dinero. Тогава може би бащата забрави, че беше изгубил парите по своя син. Sí. Olvidará Dios que ha estado con mujeres de juerga y haciendo lo malo delante de él. Дали Бог е забравил, че е бил с жени и похарчил парите пред него? Olvidará Dios que se ha portado mal con su padre. Дали Бог е забравил, че самият младеж се държал недобре със своя родител? Sí. Se da la vuelta. Llega a casa. Обърнал се, върна се отново при своя родител. И quiere ver cuál es la reacción del padre. И искал да види каква ще бъде реакция на неговия баща. Y el padre empieza a caminar. Тогава бащата започна да върви към своя син. El padre empieza a correr. Бащата започна да търчи към своя син. El padre abre las manos. Тогава бащата си отворил ръцете. Y en este momento el chico se da cuenta de que es amado y bien recibido момент, por su padre. Този изгубен син разбра, че е бил обичан от своя баща. Hoy es un día de alegría. Това е един ден на радост. Hoy es un día de alegría aquí en esta iglesia. Това е ден на радост в тази църква. Y hoy es un día de alegría en el cielo. Това е ден на радост също на небето. Valentina dejará atrás su pasado. Остави стария си живот назад. Ha vuelto al padre. Върна се при бащата. Y el padre la recibe con las manos abiertas. И бащата я посрещна с отворени обятия. Mario deja atrás su pasado. Остави назад своя живот. Ha vuelto al padre. Върна се при бащата. Y ahora hará feliz. И в момента щастлив. Será el feliz y será feliz también su mujer. Щастлив също само не само той, но и неговата половинка. Porque muchas veces su mujer ha orado por él para que él pueda ser adventista de séptimo día. Защото много пъти неговата съпруга се е молила за него и той да стане адвентист. Emilia sabe lo que es ser adventista de séptimo día. Емилия знае какво означава човек да бъде адвентист от седмия ден. Conocía la Biblia. Познава Библията. Conocía la iglesia. Познава църквата. Pero hasta ahora ha estado fuera de la iglesia. Но до сега е била вън от църквата. Pero hoy Dios le dice, te ama. Но Бог не си каза, обичам те. Te amo y te recibo aquí en la iglesia. Обичам те и те приемам такава, каквато си днес в църквата. Así que la vida de una persona. Така че живота на един човек tiene tres etapas. Има три етапа. Una etapa mala. Етап, който не е бил много добър. Лош. Cuando cada uno hace lo que le da la gana. Когато един човек върши нещата, които той иска. Mira, Martín, quiero que podamos leer en la Biblia lo que cómo se comporta la gente que no conoce a Dios. Sí. Segunda de Timoteo, capítulo 3, versículo 1 al 5. Segundo Timoteo, capítulo 3, 1 al 5. 1 al 5. Por favor, vamos a leer. А това да знаете, че в последните дни ще настанат усилни времена, защото хората, които не са в църквата, ще бъдат себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горделиви, хулители, непокорни на своите родители, неблагодарни, нечестиви, без семейна обич,
непримирими, клеветници, невъздържани, свирепи, неприятели на доброто, предатели, буйни, надути, повече отзети от сорострасти, отколкото страст към Бога. Creen que es fácil arrepentirse hoy en día? Мисля, че днес е много лесно един човек да се покае. La Biblia me dice que en los tiempos finales, Библията казва, че в краят на времето, los tiempos serán muy peligrosos. Самият живот и времето ще бъде опасно. Que nos robemos el marido uno, unas a otras es muy fácil. Знаете ли, днес единия да открадне от другия в едно семейство като мъж и жена е много лесно. Que nos robemos el marido o las mujeres unos a otros es muy fácil. Същото е. Sí. Que nos engañemos con el dinero hoy en día es muy fácil. Да лъжем в парите също е много лесно. Que nos mintamos unos a otros hoy en día es muy fácil. Да се лъжем един друг също е много лесно. Que digamos que somos cristianos, pero que vivamos como vive todo el mundo es muy fácil. Да казваме, че сме християни, но живеем своя си живот както ние си искаме, също е много лесно. Que es difícil hoy en día. Кое е сложното и трудното в днешни времена? Hoy en día difícil es ser un cristiano de verdad. Днес е много трудно и сложно да бъдеш един истински християнин. Por eso hoy vemos una lucha entre bien y el mal. Защото днес виждаме борбата между злото и доброто. Cristo abre los brazos a todo el mundo, ama a todo el mundo. А Бог е готов и отворил своето обятие за целия свят. Solamente que la persona tiene que arrepentirse. Само човека да се покае. Cada hombre mirará su pasado y dirá, lo siento por la manera como he vivido mi vida hasta ahora. Всеки един, който идва при Бога, казва, съжалявам за живота, който съм го живял до сега. Cuando yo digo esto, que lo siento, когато аз кажа, че съжалявам, Cristo me dice, ven conmigo, porque yo te ayudaré a ser santo. Тогава Исус казва, ела с мене и аз ще ти помогна да бъдеш свят човек. Es fácil o es difícil ser cristiano? Лесно ли или е трудно човек да бъде в днешно време християнин? Les pondré otra pregunta. Ще питам друго. Dentro de poco? Не, отдавна. Cristo vendrá por las nubes. Не, може би ще забави много скоро, но Исус ще се появи в небето. Cristo volverá por segunda vez? Исус ще дойде втори път. Y en este momento solamente subirán al cielo. И тогава в този момент на небето ще отидат само solamente los que son santos. Хора, които са святи. Solamente los que son salvos. Хора, които са спасени. ¿Qué han hecho estos en la vida? Кой е направил това в живота? Se han dado cuenta de su pasado. Защото всеки един човек в своя си живот идва момент, когато дава равносметка на това, което е направил. Han amado a Cristo. Заобичал Исус. Y después han dejado un buen testimonio en la sociedad. И след това е дал добрият пример в обществото, в което живее, че е променен. ¿Conocéis a Emilia? Познавате ли Емилия? ¿Conocéis cómo era hasta ahora Emilia? Познавате ли Емилия както е живяла до сега? Hoy pediremos que haga que Dios haga un milagro para que cambie el corazón de Emilia. Днес ще искам от Бога да направи чудо, за да промени сърцето на Емилия. Y que hasta ahora dentro de la sociedad búlgara, и от сега нататък между обществото, в което живее българското, sea un buen ejemplo. Да дава добър пример. ¿Conocéis a Mario? Познавате ли Марио? Pues hoy oraremos por él para que Dios haga un milagro en su vida. Днес се молиме Бог да направи чудо в живота му. Para que sea un buen ejemplo. За да може да бъде добрия пример. Para que también Emilia se dé cuenta y diga, ¿qué cambio ha hecho Dios con mi marido? И самата негова съпруга да погледне и да каже, какво направи толкова много Бог с моя съпруг. ¿Conocéis a Valentina? Познавате ли Валентина? Lo mismo oraremos por ella. Също ще се молиме за нея. За да може Бог да направи чудо в живота й. Quiero que sepan. Искам да знаете, que con el arrepentimiento, с покаянието llega la alegría. Идва и радостта. Y la mayor alegría de este mundo, и голямата радост в този живот и свят, la mayor alegría de este universo, голямата радост в този универс es la alegría de Dios. Е радостта в Бога. Nos levantamos, ¿sí? Да се справите. Mario. ¿Creéis en Dios?
Creéis en el Hijo, creéis en el Padre y en el Espíritu Santo. Вярвате ли в триединството на Бога? Sí. Bien. Si queréis, me podéis decir sí fuerte. Може кажете. Vais a leer la Biblia y vais a hacer de la Biblia la norma de vuestra vida. Ще стане ли Библията норма във вашия живот? Sí. Vais a leer la Biblia y ahí vais a encontrar la ley de Dios y la vais a guardar. Ще намерите ли Божият закон в Библията и ще го пазите ли? Dejaréis a Dios que trabaje en vuestra vida y que haga un cambio para toda la eternidad. Ще оставите ли Бог да работи в живота ви, да направи промяната, която е необходима за вечен живот? Viviréis en familia, marido y mujer, y respetaréis este voto, y además ayudaréis a otros que puedan dar este y que puedan seguir este modelo en la vida. Ще живеете ли като добри съпруг и съпруга и ще давате ли добър пример в този свят, да бъдат същия пример? Vosotros confiáis en que Cristo volverá por segunda vez? Вярвате ли това, че Бог ще дойде втори път? Vais a vivir y vais a tener un estilo de vida diferente a lo que habéis tenido hasta ahora, sin comer cerdo, sin bebidas alcohólicas, sin tabaco. Ще живеете ли един различен живот от досегашния, без нещата, които Бог не харесва? Viviréis la vida para que seáis un ejemplo para los demás y decirles quiero que seas como yo, cristiano. Ще живеете ли един живот, който ще бъде за пример на останалите и другите да искат да станат християни? ¿Queréis vivir toda vuestra vida en la iglesia adventista del séptimo día, leyendo la Biblia y los escritos de Ellen White? Ще четете ли всеки ден Библията и книгите на Елен Уайт, за да може да бъдете добри християни? Sí. Pues me dirijo a los miembros que habitualmente ven aquí a la iglesia, porque el consejo de esta iglesia viene con la propuesta de que los tres sean miembros de iglesia a través del bautismo. Los que están de acuerdo, que levanten la mano derecha. Всички, които са съгласни, за да могат да станат членове на църквата, да се дигнат ръката. Gracias. Gracias. Les damos una sorpresa. Sí. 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 Pues que se sienta. Se sienta y que podamos cantar algo para ellos. Sí. ¿Lo cantamos o lo escuchamos la canción? La sorpresa. Pues, ¿lo cantamos? Vamos a tener dos. Los dos. Sí. Primero que venga lo de lejos. Vale. Sí. Vale. Venga, prepara. Във връзка с вашето кръщение имаме малка изненада за кръщаемите. Имате специален поздрав от далечна България. Поздравляват ви с най-хубавата песен, след което и ние ще пееме песен. Но това, което ще чуете, поздрав конкретно за вас тримата. Си querais poneros aquí de pie para que escuchéis mejor. Como querais. Si veis ahí. Сестри, и най-много този поздрав ще звучи за кръщаемите, за Марио, за Еми и за Вале. Господа ги благослови изобилно. Един специален поздрав за църквата в Испания, Алкерия. Нека Господа благослови всички брати и сестри. И най-много този поздрав ще звучи за кръщаемите, за Марио, за Еми и за Вале. Господа ги благослови изобилно. Oh,
тази песен да бъде специално за кръщани. И за Бога благословени, нека Божия мир е върху тази църква. Амин. Знаете ли кога излезна тази песен? За първи път я пея Таня на нашето кръщение преди 8 години и беше в пробен вариант. Това е най-хубия подарък за вас от църквата. Сега пастор иска да ви поздрави със своя син, ще пее. Decidir se por Cristo, да следваш Христос es una cosa seria, importante. Е нещо много сериозно и важно в живота на човека. Darle la solemnidad de este momento, за да може човек да даде силата и тежестта на този момент, vamos a cantar algo para Emilia, para ще изпеем нещо за Валентина, Марио и Емилия. Най-тържествения момент. Момента на самото кръщение. Вижте, в църквата знам, че повече от половината са приятели на истината. Но...
Това е момента. Нещо много важно. Кръщението в Адвентната църква, това е кръщение. А, кръщение с вода. Самата личност ще влезе вътре под водата. Кана Валентина. Помолиме, че иска преди кръщението си да се помоли. За това от уважение към нея и с уважението към нашия Бог. Ще имаме много, може би, моменти на молитва. Нека запам... Въз основа на твоята вяра, като пастор със заповед, дадена ми от небето, те кръщавам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин! Само една личност, която ще влезе в водата. Сега ще влезат едно семейство в водата. Знаете ли, когато един съпруг се кръщава и неговата половинка не иска да се кръсти, а тогава в семейството се получава конфликт. Когато една жена иска да се кръсти и нейната половинка не иска да се кръсти, започват конфликта. Един иска да отиде в църквата, а с другият иска да отиде на пазар. Единият иска да слуша един тип музика, а другият иска да танцува. Единият казва, нека да възпитаваме децата си по един начин. А другият казва, остави ги, нека се живее от живота. Този момент. Наистина нещата се променят. Защото както Емилия, така и Марио ще четат двамата Библията. Ще възпитава децата си по еднакъв начин. И когато имат проблеми, двамата ще бъдат на колене и ще се молят. И
И когато получат нещо в живота си, ще станат и ще отворят Библията и ще кажат, искаме да получиме чудо от Тебе, Господи. И както сега на земята има радост, така и на небето радостта е двойна. И аз се чувствам много щастлив заради семейство. Много радостен. Това, което направихме с Валентина, ще имаме същият момент на тишина и Емиле ще се помоли. Нека запазиме тишина. Въз основа на твоята вяра, като пастор, кръщавам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин! На сестро, въз основа на твоята вяра, като пастор, кръщавам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин! Thank you.
всички членове да дойдат тук отпред на църквата в Алкерия с Гикани пастора. Всички, всички членове да застанат отпред Гикани пастора на църквата. Членовете да застанат отпред пастора ги. Алген на кино поесали? О, поесали тудо. Тудо, но? Тудо. Всичките членове отпред, пред амвона. Искам да знаете, че този следобед съм много щастлив и радостен. Нещо се случи днес, което аз може би не харесах. И... А, не да слушавам. Днес аз кръстих трима души, с които аз не съм работил. Работа, която извършиха, за да мога да се кръстат тези трима души, са хората от тази църква. Събота след събота, време след време, може би година след година, винаги вратата на тази църква е била отворена за тях. Пред Бога, пред всички вас, искам да ви благодаря на цялата църква за работа, която са извършили събота след събота, за да може тези трима души да приемат днес Бога. Да станеш днес адвентист от седмия ден, си струва. Да бъдеш християнин. Си струва. И да бъдеш всяка събота тук. Си струва. Не може да завършим това кръщение без да благодаря на всички вас. Като пастор на тази църква, благодаря ви от сърце. Искам да знаете, че светлината на тази църква и на Словото продължава да свети. Затова църквата има своя план и следващият месец ще има хора за кръщение. И за тези хора също ще се радваме. И благодарение на Бога и на нашия Отец, повече от един, които са тук тази вечер, ще бъдат тук в този басейн. Искам всички да се изправят, за да мога да се помоля за вас. Estamos aquí presentes y gracias porque sábado tras sábado las puertas de esta iglesia se abren y dan un buen testimonio. A todos nuestros invitados, a nuestros amigos, queremos, papá, que puedas aliviarles las cargas. Si tienen problemas de salud, si tienen enfermedades, ayúdales. Si tienen problemas económicos, también. Si tienen pelea, problemas en familia, pues ayúdales a que puedan cambiar de carácter para que puedan ser hombres y mujeres felices en este mundo. Bendice a los hijos, a las hijas. Dales de comer, dales lo necesario para esta vida. Pero también pon en el corazón de cada uno de ellos el deseo de estar contigo por toda la eternidad. Así que, papá, así como has hecho el milagro en la vida
y le has ayudado a que pueda guardar el sábado. Ayuda a los demás que pelean con el mismo problema. Que puedan guardar el sábado, que puedan trabajar de domingo a viernes y que el sábado pueda ser libre para ti. Si hay maridos que no dejan a sus mujeres que se vengan a la iglesia, pues ayuda a este marido que pueda ablandecerse y que pueda decirle, vete a seguir a Cristo. Si hay mujeres que no dejan a sus maridos para que den el paso y que se puedan bautizar, diles a esas mujeres, yo soy Dios de este mundo. Papá, al final del día, necesitamos ser mucho más, porque tenemos que dar un testimonio. Los españoles, la gente de este lugar nos espera. Así que el Espíritu Santo trabaje en nuestro corazón y que podamos hacer cosas maravillosas por ti. No sé cómo lo harás, pero me gusta seguirte y me gusta ver cómo trabajas a nuestro favor. Haz cosas bonitas en la iglesia de Arquímedes, en la iglesia ascendista. En el nombre de Jesús hemos orado. Amén. Amén, Moshe. Janabu Shanewa Mirohana Asveta tu devo Tire lileste tu pishinesa Butronga Jikaya tena alo Tu deva Mire asma kosla Akana Metut
Приятели, не трябва да забравяте, че когато отворихме църквата, предимно всички бяха приятели на истината. Църквата създадеха приятели на истината, но в процес на живот и на 8 години всички станаха членове. Пожелавам ви на всички, които не сте се кръстили, да го направите час по-скоро. Защото знаете ли, че вие сте от създателите на тази църква? Вие сте помагали да съществува тази църква в една или друга насока. Било то с присъствие, с труд, с каквото и да е. И Бог вижда, че и във ваше сърца има светлина, има любов. Бог знае, че благодата е оставил, защото има още хора в Алкериес, които не са се кръстили. И все още Бог ходатайства за църквата в Алкериес. И примера, който ви го дадеха Емилия, Валентина и Марио, желанието ми е всички некръстени да го последвате, но много скоро. Това ви го пожелавам от сърце. Пастор. Martín, quiero que prepares un versículo bíblico. Vale. Este es un momento importante. Това е най-важният момент. Porque ahora mismo le vamos a dar la entrada a los tres en la iglesia adventista. Защото в този момент ще им пожелаваме добре дошли в църквата на адвентистите от седмия ден като наши брати и сестри. Me gustaría que se pongan en pie. Затова искам да се изправите тримата. Vamos a escuchar de parte de Martín un versículo bíblico preparado para este momento. От името на църквата ви пожелавам от всички мои брати и сестри, стихът, с който искам да живеете с него. Защото както Бог беше с Моисей, Бог даде увереност на Исус Навин, че няма да го обича по-малко от Моисей, че няма да прави по-малко чудеса от Моисей с него. Затова Бог, това, което обеща на Исус Навин, ви го пожелавам от сърце тази вечер. И Господ Бог каза:
Днес започвам да те прославям пред целият алкерия си свят, за да позная, че както бях с Мойсей, както бях с Исус Навин, ще бъда с Емилия, Марио и Валентина. Амин. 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 Валентина, ермана Валентина. Сестро Валентина. Como pastor de esta iglesia, като пастор на тази църква. Le doy la bienvenida en nuestra iglesia. Казвам ти добре дошла в нашата църква. Quiero que sea una mujer feliz. Искам да бъдеш една щастлива жена. Alegre. Радостна. Que pueda encontrar su sitio en la iglesia para servir a Dios. Да намериш твоето място в църква, за да можеш да служиш на Бога. Que juntos podamos vivir para toda la eternidad. За да може всички един ден да живеем във вечността заедно. Dios le guarde en esta iglesia hasta su muerte o hasta su venida. Защото Бог ще пази тази църква до своето второ пришествие. Mario. Mario. Como pastor de esta iglesia, като пастор на тази църква, le doy la bienvenida en la iglesia adventista. Казвам ти добре дошъл в нашата църква. Quiero que junto con tu mujer, искам с твоята половинка, podáis hacer una familia feliz, да бъдете едно щастливо семейство, que vengáis a la iglesia todos los sábados, да идвате всяка събота в църквата, y que podáis servir en esta iglesia de la mejor manera. И да може да служите по най-добрият начин в тази църква. Emilia, como Emilia, pastor de esta iglesia, като пастор на тази църква, te doy la bienvenida. Казвам ти добре дошла. И ме алегро мучо пор тодос восотрос порке стаис аки. И много се радвам за всички вас, които са тази вечер тук на това място. La alegría. Радостта debe continuar. Ще продължи. Porque a partir de ahora debe servir a Dios. От тук насетне ще служите на Бога. En esta iglesia. В тази църква. Esta es vuestra iglesia. Това е вашата църква. Pues los certificados y las flores. Invito a las chicas que puedan y que puedan felicitar de parte de la iglesia a los tres candidatos. ¿Sí? Hemos preparado para cada uno de vosotros un certificado de bautismo. Това ще ваше свидетелство за и вашите кръщелни. Както едно новородено бебе, когато се ражда в една държава, независимо в Испания или в България, получава своето свидетелство и акт за раждане, така църквата днес ви дава вашия акт за раждане. От днес нататък сте членове на църквата, но и сега сте новородени и пред църквата, и пред Бога, и пред небето. Започвате един нов живот. Само да не падате в басейна, сестрички. Да не се кръстите двете. Сестро, я по-дам тук да не паднеш вътре, да се скъпеш. Сестро. Моя поздрав се намира в Исаия 41.10. Исаия 41.10. Поздрав от сестрата към тримата. Слушам. Четем. Не бойте се, защото аз съм с вас. Не се ужасявайте, защото аз съм вашият Бог. Ще ви укрепя, ще ви помогна, ще ви подпра със своята праведна десница. Амин. Добре дошли в нашето семейство. Амин, добре дошли. Слушам, сестро. Sí, Мартин, tengo entendido que también hay más personas que les van a felicitar. Слушам. Слушам. Защото дори и да изчезнат планините и да се помесят хълмовете, пак му 24. Исаия 65, 21-24. Те ще построят къщи, ще живеят в тях. Ще насъдят лозя и ще ядат плода им. Няма да те построя на друг да живее там, няма да ти насъдя друг да яде там, защото дните на моят народ ще бъдат като дни на дърво. А избраните ми за дълго ще се наслаждават на делото на ръцете ми. Няма да се строят на празно, нито ще ражда деца за бедствие, защото те са рода на благословените от Господа. Също и потомството им. Преди да си ме призовали, аз съм ви отговорил в молитвите си, казва Господ Бог. Амин. Амин. Много стихове.
Готово. Второзаконие. Второзаконие. Сестрата. Следващия поздрав от брат Гошо. От брата, от сестра Анелия. Псалом. Исаия 54:17, който казва следното. Исаия 54:17. Нито едно оръжие, скроено против вас, няма да успее. И ще победите всеки език, който би се повдигнал против вас. Амин. Брат Гошо ви поздравлява с Псалом 71:1-5. Има от ръката на честивия, защото ти, Господи, си моята надежда, на тебе ще уповавам от младостта си. Амин. Брат Енчо, Псалом 100:1-4. Служете на Господа с веселие, елате пред Него с радост. Познайте, че Господ е Бог. Той ни е направил и ние сме Негови, Негов народ сме и овце на Неговото пазбище. Влезте в порта Му с славословие и в дворето Му с хваление. Славословете Го, благославяйте името Му, защото Господ е благ и милостта.